Мощна ураганна буря връхлетя северо-запада през изминалата нощ. Скоростта на вятъра е била между 100 и 120 км в час. Няма пострадали хора, но стихията е нанесла много поражения в Монтана и Видин. Паднали дървета и клони са скъсали жици и са прекъснали електропроводи. Без ток са 21 села в Монтанска област, а в Видинско без електрозахранване са останали 4 населени места. Пострадали са и десетки автомобили, отпадналите клони върху тях. Частично прекъсване на електрозахранването има и в няколко врачански села. Екипи на енергодружеството продължават работа и към момента по отстраняване на възникналите аварии.